Как се роди тази идея за ръчно направена книга и изложба? Моите книги специално всички са ръчно направени, а пък идеята за този съвместен проект се роди, когато Румен видя текстовете и някак си ги видя във форми явно. Познаваме Румен Богданов като художник, изкушен от минимализма със силен уклон към графиката. Това като че ли е добра предпоставка за едно такова съучастие между словесното изкуство и визуалните изкуства? Аз предполагам в случая адекватен отговор на нейните кратки, изключително красиви и мъдри текстове. Нещата минават като един жест просто през листите. Такъв тип книги, правени от художници, започват през 20-те и 30-те години на миналия век и бързо добиват популярност. В наши дни се организират много биеналета на такива ръчно направени книги от художници, които често пъти даже са по собствени текстове на автора. В България също много художници правят такова нещо. Каква е провокацията към автора и към публиката да бъде направено едно такова далеч по-бутиково, много по-обърнато към индивидуалното издание на книга? Ами провокация има във всеки един проект. Тук специално беше по-особено, доста по-трудно за мен, защото за първи път правя книга. Още повече текстовите са много респектиращи и не можеш просто нещо да направиш заради нещото. И така, надявам се, че усетих пламена. С какво нейните текстове провокираха художника от теб? Ами с въпроса за смисъла, общо взето, който всеки един от нас се задава винаги. Тя задава един въпрос, който е много сериозен и може би това ме дръпна. Тя пита, когато някой ден той те попита какво направи с живота си, който ти дадох, ти, точно ти, какво ще му отговориш? Това е един много сериозен въпрос, чийто отговор не знам дали може да бъде даден лесно. Сещам се за Гоген, той рисува на тъйти една картина, която назовава откъде идваме, кои сме, къде отиваме. Тия въпроси занимават и философията въобще, т.е. въпросът за смисъл е важен и ежедневен. Ако към това добавим и въпроса за Бога, въпроса за отношението между човека и Бога, между изкуството и човека, изкуството и Бога, като че ли нещата стават още по-сложни, как ги разплиташ тези възли и тези въпроси? Ами виж какво, за мен тези неща са съвсем прости, защото и човека, и Бога, и изкуството, всичко е едно. В най-белия смисъл, в който мога да го кажа, го заявявам. Няма никаква разлика между човека и Бога му, няма никаква разлика между Бога и неговия човек, ако това е гледната точка, до която човека е достигнал. И понеже заглавието на книгата се заиграва и с камъка, и с Бога, и с пътя. Колко всъщност е разстоянието между човека и Бога и какъв е пътя? Пътека ли е или магистрала? Лично за мен е малка пътечка, която човека трябва да следва неотклонно, да върви от камъка, в който е бил, до Бога, в който се е превърнал, без да се отказва, колкото и трудно да изглежда на момента. С какво те изненада изложбата, която прави Румен Богданов? Изненада ме е с това колко точно той е видял думичките и колко точно ги е претворил във форми, и то само с помощта на черния цвят и един релеф, който той е ползвал като техника. Но наистина уникално точно е напипал смисъла на стиховете по мое виждане и съм страшно благодарна за това. Може би трябва да зададем един въпрос и за рамките, защото те са изключително провокиращи и като че ли дават една дълбочина на нещата. Отърсен ли е този ефект на акция? Акцент върху триизмерното, акцент на дълбочината. Да, абсолютно търсен ефект, тъй като книгата, графиките са отпечатани в техника холография и преге. Това е сух печат, релефен печат. И за да бъде прочетен добре, реших, че добре да бъде експонирани в такъв тип рамки като витрини, с дистанция от стъклото, за да може да диша самия лист, да има пространство, а не да е сплескан от стъклото. Отпечатана е в тираж 10, лимитиран тираж, 9 екземпляра са в специални кутии за съхранение и един е в рамки за по-широка публика. Книгите всъщност са две с изложбата. Моята стихосбирка е в 120 екземпляра. Благодарим естествено на Община Шумен, които финансираха самия проект. Така, до кого ще стигнат, надявам се, шепа приятели и другите, които оценяват текстовете, които познават нещо от себе си там.